Преди да започнем, нека ви припомня какво се случи предният път. Това за първи път го казваш. Да ти го набия в устата, бе, ба! Писна ми винаги на правата най-големия букук. Дай ми букука на завойте. Монстре! Не! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още на тях, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че утре от 18.00 съм нажил в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и пожелавам приятно гледане! Боб Снаденица, доста интересно име. Този човек съм го чувал преди. Много интересно. Уранус има повече спид, но няма пауър. Ще взема проститутката, брат. Хайде! Леле! Виж, аз спасите, пич! Да, видях ги на сърчица, не ги ли знаеш? Не, не са на сърчица, а някакви макарони. А, има макарони, има сърца, има всякакви... Ау, спаси тази кола. Така, след последния път, просто... По-просто. Мисля, че всички знаем какво трябва да получавам аз. Значи, само ракетни автомобили, само суперколи и само мотори. Ако видя нещо различно от това, трябва да се самоубия. Не си ли леко нахален? Изобщо не съм. Мале, мале, брат, все едно си гирам ключовете и ключодържателите по тях. Аз имам гуми върху тавана. Еми, аз... Так, това е леко неудобно. В остана, бе! 15 часа се търкат гуми. Да, да, да. То замириса чак. Аз не си видях какъв ми е ауспуха. Дай, моите са макарони. Айде, let's go! Къде си? Те виждам. Ага, видяхте. Сега ще се опитам да ти взема слипа. Вземи ти, вземи. Забелязвам колко много хора не са си тунинговали колата. Чак, аз последния път с тия читове, знаеш как се изтресох? Колата ми излетя на... Кой има по-добрия макарон? Еми аз? Не съм сигурен. Да, да. Кой е по-добрия? А, кой е по-добрия? Е, сега ще видиш. Бокук получи. Ще видя, ще видя. Да, виж като дълъг макарон. Ай ти! Аз няма да коментирам! Пич, буквално! Първо състезание след 15 000 автобуса! И какво получих? Това не е истина, човек. Аз няма да коментирам! Казвам ти, някой ме е проклел! Ти се обърна. Оцелях, оцелях, оцелях. Не! Не! Дава се, това е положението. Няма да се предам обаче този път. Ей, добре, даде ми Камаро. Аз получих АПЦ. Айде. Пак, това ще ти е подобен клип на предния, според мен. Не знам, но имам чувство, че играя сумо. Само дето в сумото ми дава... Ако сумо, щеше да си окей. Нали? Брат, не мога да вдигна повече от 115. Автобус на сумо не струва. Не мога да вдигна повече от 115. Ей сега чак след... Джестър. Слимстрима. Какъв джестър? Дай ми ракета кола. Бъдет си го харесвам. Виджиланте, опресор, нещо. Ене, Васе, Васе. Знаеш какво, пожелавам ти опресор да получиш. Добре, получих... класическа спортна. Шафтър. Кога още един трансформ... Май, вие сте извън летището, пичове. Да, ние... Аз не сега чак излязох от пистата. И тук се бориме, кой ще вдигне повече с слипстрим. Получих балера. Е, не, човек, ние тук се бустваме на слипстрим. Буквално не може да ни хайде. Да, виждам. Споко, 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 сега ще наваксам. Трябват ми само две хубави коли. Мале, не спираш тия гаден балер. Футо! Ама GTX, поне по-бързото футо. Ей, сега с каране ще бия. Така да ще се опитам. Няма да биеш с каране, защото буквално първите няколко човека са със сегата и суперколи. S80-ки, неки такива. Нищо, нищо, ей сега ще наваксаме. Не се предавам. Давай, футенце, не се отказвам от тебе, не те отричам като автомобил, колкото и да си зле. О, суперкола. Добре.
Мизерник. Давай. Достатъчно. Аз те помня къде свършваше състезанието обаче. И аз. Не трябва да наближавам правилно. Ох, трябва да внимавам с бордюрите сега. Получих Раптор. Да, малко грешка направих, защото не усетих къде ще пътя. Ай, получи Букук пък ти, бе. Не дей, защото съм първи. Не те е срам. Игнус. Игнус. Излъгах се по това. Карах по един и се излъгах. Не видях чекпоинта, че от вътрешната страна. Аз пожелавам на тебе да получаваш добри неща ти на мен, Букуци. Не те ли е срам? Саша ми даде танк и състезанието. Еми да ти дава танк. Ми аз съм Сигнус в момента. И добре, една позиция само изгубих. 30 чекпоинта до края, няма шанс да ви настигна. Ми пак получих един дълъг, познай. Какъв дълъг? Адмирал Стреч. Това звучи много добре. Аха. Адмирал Стреч. Ако отивам на сватба... Дългия... Хамър. Не, това е обикновената си дълга лимузина. Аха. Казва се Адмирал ли? Да, не знаеш ли ме? Забравил съм. А пича пред мен е със супер кола и не може да кара. Пич, аз не получих нищо бавно, освен това в началото. Еми, добре си. Даже на тази смяна получих спортна кола. Я да видим сега аз какво ще получа. Ама е последната смяна. Мио. Оле, муленце. О, добре, добре, добре. А втория ме би, той е с... Entity. Еми, GG, брат. Той е бил точно зад мен. Опа. Аз се връщам състезанието, евентуално. Третия се удари. Ако има още някой завой. Давай. О, тука са се забили. Тука са се забили. Втори съм. Стойте, сладури. Ей, че какво правиш? Финиширай. Топ 10. Финиширай. Бързо. Бързо. Е, супер, даймонд. То ще ни я вземе. Добре, мерси, братле. Еле, защо супер даймонд, бе? Няма, аз измъчих с тия състезания. Пича не спира супер даймонда. Исках да читна, но не спря. Еми, десето място. Може би. What? Минаха. Еми, 11. Ти си на първа, аз съм на 11-та. Не, на втора съм, просто ми даде първата. Сега, половината ще изхвърчат на втория завой. Почти съм сигурен. Знаеш кой ме притеснява? Че някой ще се взриви в бензиностанцията. Еми, надявай се да не е до тебе и това е. Знаеш какво, аз ще опитам да избягам максимално бързо от тука. Гераш ли ся? Направих грешка. Кво? Изпуснах малко завоя, нищо оправих се. Ти ли бе? Не беше нищо фатално. Добре, да, добре, тук, първия сръчата, кара много... Много добре кара първия. Като има слипстрими си с камион, винаги наръчно зави. Знам. Така, ние не можем да вземем обаче сега от себе си, защото сме един в друг. Да. Я да видим. О, бусче получи по... Монстре! Получих автобус! Монстре! Аз ще си срежа вените! Това не е истина! Вече повече автобуса, колкото аз танкове. Това не е истина! Бате как, мале, мале. Еми нищо, явно си го заслужил. Моля! Мишон ти ги дава толкова често. Мене ме заболя гърлото! Две състезания сме направили и те боли гърлото вече. Човек! Е, сега ще получиш и турбуса и готово. И ще имаш пълната колекция. Може и междуградския. Добре, да е малко по-бърз. Какво направих? Значи, прекъсвам видеото и отивам на църква. Не се ебавам. Отивам да си купя светена вода. Да ме потръскат с шимшира по главата и не знам какво още да направя. Пич. Дава ми най-бавните коли от дадения клас. И когато някой на стрима дойде и ми напише: а, ти защото си с най-високия ранг,
Имаш бонуси и получаваш само готини коли. Разбира се! Състезанието свърши, аз съм с автобус! Пич! Аз още съм с автобуса, не съм го трансформирал. Сериозно ли? Ето сега чак. И получих Торено Хо, добре. Нека видим до коя позиция ще успеем да се върнем от 41-во място. Това е доста добро извинение, бих казал, да ти даде Торено. Да, доста добро извинение, аз съм с 5 минути зад вас, пич. Не, пич, аз карам някакви коли, дето са всичките еднакво бързи, по-скоро еднакво бавни. Не знам колко са бавни, но мене ме заболя главата вече. А тук що започнах? Мене са с бавния контендър. Така, още един трансформ. А. Да, сега ще ми дава само супер, защото съм на 41-а позиция за това. Мале. На момента в който стигна топ 20, ще почне да ми дава пак само бараки. Пич, аз съм 20. Еми хубаво. Нема да станеш в топ 20, докато аз не мръдна напред. Никакъв шанс. Аз все още съм на... Има виджиланте пред мен. Добре, ето го първият човек, който ще изпреварим. На коя позиция си? 40-та! Вече! Чудесно! Напредвам! 39-та! Най-накрая се засилих. Сега ще наваксам. С... малко. Дай ми нещо ракетно, бе. Дай ми нещо ракетно. Не ракетно, но добре. 38-ма! Направо реших да се кратя извън пътя да го мина. Това и мисля, че... Няма, то състезанието ще свърши аз докато дойда. О, да, тук вече винаги като имам чекпоинт по този начин и ще минавам оттам. Дай. Тази е твърде супер кола за оффроуд. Айде в топ 5. Гере, какво става? Това е невъзможно за управление тук. Ай, те завършиха вече. Убавнах се по страна, ще завърша назадна. Не, взеха ми позицията. Завърших назад, защото си изстрелях като ракета нагоре. Ти си се изстрелял, а аз... Брат, гледай, един трансформ какво ми причинява. Един трансформ какво ми причини. 27-мо място. Няма какво да направя. Автобуси и сълзи. Е, живота ми! Виж каква хубава песен си измисли. Нали? Ех, ма си жалък, сел си стрейтър. Еми, много ясно, че ще взема стрейтър. Виж, какво стана преди? След тия букуци, които получих... Той предлагаше да играем с Раптор. Какво се промени, бе? Айде газ, дай му. Да, завъртя. А какви са тия като спортни автомобили, деца в този клас, лад? Плебе, аз са... Е, тук класовете са леко променени, отколкото във ванилата. Да, виждам. Добре, получих електрическа тук. Те спортни коли са по-бавни от стрейтера, не се пети. Така, само да има повече завой. Идеално, идеално. Айде слипстрим. А, така. Още завой, давай им завой. Време за смяна. Не мога да повярвам, че не получих автобус. Аз пък мога. И получих мерит. Млад Мерин Джейн. Аз получих SC1. Бате, това какво направи? Какво получи ти? SC1, супер кола. Да, супер кола. BMW-то. Худи се застреля някъде. За тебе съм. Здрасти. А ти си зад мене дори. Как си зад мене с тая кола, бе, пич? Аз сега се трансформирах в нея. Еми време е за буклук, моля ти се. Аз бях мега назад. Парая. Разбрали, нали ти казах, че с Раптора се завъртях на един от завоите. Така. А, не, не съм те чул. Смисъл, бях с Open Wheel гуми на Раптор, никога не ги сваря. Ама ти кога ще се научиш, че Open Wheel не става освен за формула? Е, бате, ти лут ли си, бе? Не взе чекпоинта ли? А кола нема мощност изведнъж от нищото. Ааа. Това си го направих съвсем умишлено и изведнъж колата каза, а не мога да тръгна. Гай сега брат, MotoGP режим включваме. Фил. Рад тръг. Няма да фил фиш. Това ще е фил фна.
Да, ся... Мале, едвам завих! Е 12-ка. И аз съм с много бързо, но изобщо не завиващо! Ай, шафтаре! Оле, защо има завой, бе? Бе си ти от двете, аха, това аз съм с рад тръка! Рад тръка е бавен, не знам за какво говориш. Абе, не е чак толкова бавен! Но е ужасен за каране. Приятен скок. Да. А, гледах назад, за да те видя какво направи. Еми да не може да завия, бе, пич! Не знам, аз затова ще да се завъртя сам, защото иска да те погледна как ще завъртиш. Во е това бавно нещо. Добре, даде ми поршенце. Пахше. Порше, да. Бата, това е писта като за формула. Това трябва да е много по-бързо отколкото е. Давай, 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 комече. Не, за ще малко да го изтърва. Как ще те мина? Те тук са с мега гига хипер коли всички. Пич. Ти се заби. Защото погледнах настрани, отново го направих. Това състезание буквално да си оглеждам навсякъде и се... Oh. И се преебавам сам. Това е получил супер клаш, ще се... Аз получавам само спортни. Аре, бе, ускори малко по-бързо, какво е това? Моята е бързичка, ама... Ама вие, защо се движите толкова бързо? Фърчим. Така, смяна. Ей, не! Еми аз приключих! Аз съм Семперър, ти си съжаб. Еми... Аха, ти си Семперър! Аз стоям на война! Приключи, да. Жабата, виж са, ако бяхме... И то виж къде ми я даде, виж къде ми я даде! На правата, да. Където ще ме минат всички! О, това състезание ти няма... Мале, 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 човек. Мале... Къде има трансформ? О, няма трансформ скоро. Аз не го виждам дори още, аз съм на... вече на летището почти. Ей, сега ще откача, ей, сега ще откача! Това е трансформа. Аз не мога да направя състезание, топ 10! Получих репатанчите... Вигиланте! Ама не за мене! Дето е мускул, че циклон. Е много трудно за каране. Сега се върна! Давай, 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 давай! Стигна ли до моста? Да, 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 да. Мале, то репатак, какъв е покуп, леле, мале. Проблема е, че няма да има за къде да ви настигам. То финиша да, е тука. Е тука пред нас. Ако няма трансформ, има, има. Е, няма да мога да наваксам чак толкова ето много. Ето трансформ са в това. Окей, ще мога да си взема няколко позиции с тази еми, аз няма да мога. И съм на пета позиция. Добре, топ 5, чудесно. Познай, кой е десети? Имам напредък! Браво, вас е честити топ 10. Амено! Амено. Дориме. Дориме. Един път поне. Не съм виждал бей, първото място от... Спаднах на една точка отдолу. Майната ти. Нищо, да е грейт бърналта, пак е добър бърнал, така че... Значи, ако направя една победа, според мен ще си изчистя лошият късмет. Според нека мен, видим. Нека да ти си изчисти нищо никога. Оставаш ти така до края. Да, да. То това на нищо не прилича. Напротив, приличам и на много добри автобуси. Може а би да трябва да, да те буксирам. Така може и да се оправи. Добре, после ще ми купиш обаче клавиатура. Ако си щупя моята. Не, не, ти нали си имаш такава за чупене. Взимай нея и почвай. С нея се кара по-трудно. И по? То... Тогава вече няма да е само до колите. Айде... Бъканьер. Цербер. Естествено. Е, Цербера... Виж сега, по-добре от автобуса, сигурност. На оффроуд, ако беше направен, може би щеше да е по-добре. Всъщност не, точно на оффроуд трябва да е добре, защото той не губи никаква скорост на оффроуда. Добре, аз с този да, мъсъл да, кар... Да, Цербер е всъщност. Сега въпросът е тук как ще задим. Държа първа позиция. Излизаме на магистралата, тук ще ме... Да, той е с... Той е с тайм атак, брат! Е, слам ван! Чудесно! Хубаво е получил човека, са? Аз той е с Italy GTB! Аз съм с слам вана, той беше първи! А, кой се изтресе тука? Какво? Казай този завой с слам ван.
А, ударих се и някакво, не знам. Тука ми върза. Ударих се и продължих. Това вана не мога да завия такова нещо. Знам, че не може да... Формула! А, какви са тия хора, бе? Айде, ва, сега сте минах, почти. Интрудър! Чао. Не, аз ще взема слипстрим поне. Интрудъра... Да. Излизаме на магистрала, на това на офроуда и тук интрудъра приключва курса. Хубавото на моята кола е, че е добра и на офроуд. Ето ми го новия чит начин за минаване на това. А топън... Да, моята не е добра за офроуд. Това не беше съвсем излишно да минавам там, както и да е. Добре, добре, борим се, има още една цяла обиколка. То какво карам? Мале, спортното панто е много бързо, бе. Първия е с Имургон, Имургон е брутална кола. Е, то е, да. Съгласен Формула. Съм. Издязах Формула. На асфалта. Браво, браво, Формула ще ми получава монстъра. Аз повече няма да те викам за нищо. Нали знаеш, че аз те викам също със състезание? Аз получих бавното АТВ. Не ми... Но поне взимам слипстрим. Аз обаче сега съм направил с формулата и това не е много добре, защото нищо не правя на практика. Можеше да съм и по-бавен обаче. Ай, то другия с бързо това ТВ направо ме изяде. Да, не мога, формулка, човек, не мога да взема, формула. Не мога да взема слипстрим от пони! Аз е, кой няма да викаш, познай какво получих. От първи си се още. Да, за следващите две минути може и да съм обаче 30. Еми дано! Боксвил! О, дано! Да, Боксвил, чака да види бате вместо да предположи. Боксвил, пак ще си пред мен! Аз няма да видя трансформ скоро с хубава кола. Автобуса ме издуха, но се обърна. А, той е бързи автобус. Бързи автобус се обърна. И не можа да ме мине. Ето, обаче... Ето, финала е тука, брат, пред нас! Не е финала, на обиколки е! А, ние направихме само една обиколка ли? Да! Много дълго ми се струва, че кара. Това ми дава надежда. Значи Боксвил не е чак толкова фатален, просто малко ми развали състезанието. Ама тук виж колко на най-дългия трансформ човек ми е дал Боксвил. Да. Ти нормален ли си, е? И аз пак не мога да те разстигна, смятай колко си бил напред. А бях много напред, никой нямаш. Е, чак сега те минах, минавам. Алек ще ме пуска слипстрим, мерси брат. GG, аз не мога мина отдолу, трябва да се кача отгоре. Така. Оле, този е със спортния... Ужас! Такова. Тир! Брат! Бате, айде да имаш трансформ поне преди... А, да... ...началото на следващото обиколка. Вие нормални ли сте, да бе? Видиш какво ми беше. Болка. Сега ще получи отместо, ще видиш. За офроуда, за офроуда, за офроуда съм с брутално нещо, Найчарк! Давай! Много го обичам. Няма опресор, трябва си много назад. Аз без мен на практика. Вие се ебавате с мене. Rocket Voltic. Няма къде да го използваш Rocket Voltic там. Типа ще ми кажеш. Как се клати, за да не ми даде стрим? Пак ми даде Buccaneer! Две еднакви кули, чудесно! Няма къде да го ползвам Rocket Voltic, а друг път. Мале, слънцето, слънцето, залеза, залеза. Айди, направата ракетите, дадена ракета преди да се трансформирам. Йес, успях. Мотор. Ох, помислих, че си ти, брат. Тука някакъв с мотор ме издуха и викам той, кога ме мина. Не, мога съм на тази, аз горина съм на вашето. О, добре, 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 добре. Справям се чудесно за момента. Нищо не виждам от залеза. И аз нищо не виждам, много е гадно времето. Първите двама са получи... О, този е получил utility truck. Не, няма да или не беше utility truck, това не знам. Ама едно такова са инструменти. Хард стъкнул съм си на 8-ма. Първия е с супер кола, но не може да кара. Завъртя се няколко пъти, аз съм зад него. По-бърз от мен обаче, колата му е топ. Аз съм с джестър. Айде, айде. Е, не, брат, тоя бог с жумайната ти. Лере, какво ми даре за офроуда? Давай, давай, излизай на офроуд, излизай на офроуд и го късам. Давай, давай, а така, един път да оцели играта какво да ми даде, когато трябва. Айде сай на мен да ми даде каквото трябва.
Само да не вземе си стрима. Оле, тоя... Добре, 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 остана назад. Да ми беше дал от сервера по-добре. Много важен финален трансформ, мисля, че. Когато ти получи Бокзила, не съм сигурен. Да, много важен. Е така. Пич. Айде, аз май заминах. Сервера ме къса. Аз май заминах. Който е получил супер клас, ще ме мине. Покараш. Ай, той е манана. Еми... Добрата новина е, че... Аз мога да те мина. Добрата новина е, че е къстъм версията, аз съм на два завоя от финиша. Не, няма да го хвана. То получи опресор летящ. Много лошо взех този завой от притеснение. Е, не, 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 той е с... той е с Зенторно. Той е с Зенторно, изядаме. Ей, ми... Опитах се да читна, човек! Опитах се да читна, но успях достатъчно. Втори! Добре, добре, това беше много добро състезание. Добре, че беше това финалното състезание, защото наистина ми идваше да се гръмна. Надявам се да сте се забавлявали с епизода. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!